Най-необичайният ход вероятно е рокировката, рокадо. Този ход е бил изобретен, за да ускори играта и да я направи по-динамична и се явява едновременно преместване на две фигури – царя и топа. Когато правим рокадо, извеждаме царя от центъра и разполагаме там топ. Независимо от това, че местим две фигури, рокадото се счита за един ход. Рокадото се прави на царския фланг или с къса рокировка, или на дамския фланг с дълга рокировка. Царят винаги се мести на две полета вляво и дясно. И след това топа го прескача и застава на съседното немо поле. Рокировката има цял ред достоинства, но е важно кой фланг и в какъв момент я правим. Трябва да знам, че рокадото не винаги е възможно, например, когато царят е под шах. Преди да направим, трябва да се защитим царя. Рокировката е невъзможна също така, ако полетата по последния или първия хоризонтал са нападнати или ако той се откаже шах след като е преместен. Рокировката е невъзможна, ако между царя и топа не са свободни всички полета. Например, в тази позиция страните трябва първо да развият фигурите си, белите кони на черните офицера. След това двете страни могат да рокират. Още едно правило. Рокировката е невъзможна, ако царя или топа са местени в течение на партията, даже ако са се върнали в начална позиция. В тази позиция могат да направят рокеро само черните и то само в кратката страна, тъй като белият цар вече е местен, а черният топ от А8 също е местен. В тази позиция могат да направят рокеро. Рокировката в шахматната нотация записваме така. В кратката страна 2 нули. 0-0. Или в дългата страна 3 нули. 0-0-0. За да запомним записването им, обърнете внимание, че между царя и топа в кратката страна има 2 полета, а в дългата 3 полета. Ето ги двете кратки полета. 2 нули. Ето ги и трите дълги полета. 3 нули.